Докато сме на музикална вълна, знаете ли, че нотите в модерния им вариант са измислени цели 3 века след българската азбука, което значи, че А, Б, В е имало много преди до, ре, ми. Ще играем букварче мое, да заповяда кирилицата. Това са моите очила. Готови ли сте? Настанихте ли се удобно да ви казвам как се играе тази игра? Мога ли да си ги взема? Юлиан и компания слагат очилата, аз го казвам, вие слагате, за да ви видим. След което връчваме по една голяма буква на всеки един от участниците. Спокойно вземете буквите, те не хапят, погалете ги, разберете от коя порода са, гласна или съгласна. Когато си познаете буквите, давам старт на 2 минути, в които трябва да образувате колкото се може повече 4 буквени думи. Аз ще ви подсказвам, вие трябва да подреждате буквите така, че зрителите да могат да прочитат думата, което значи, че от ваша гледна точка всичко огледално. Всяка дума е точка. Даваме ви буквите. Започвайте да ги проверявате. Казвате ли си Б? Марги има А. Юлиане? Ти имаш Б. Така, буква няма българската. Така. Бобо? Имаш У. Аз имам Т. Чудесни сте, браво. Да включваме таймера. 3, 2, 1, колеги. Тази дума описва нещо забранено. Табу! Точно така. Айде да пишете сега табу. Ато е при мене, Бото е при Бобо. Б. Бото Добре, Тъто е добре. А, Б, У. Я да видим Уто обаче. Уто обаче имаме... обратно. Уто е... То не, правилно беше Уто. Правилно беше. Така. Какво обича да прави българина, когато е на опашка? Когато е на Да се опашка. И какво прави? Дайте ми Б. Бута се и още как. Това Б ли е? Дайте ми Тъто. Дай. Уто. Къде е Уто? Уто. Дайте ми Уто. Ето. Бута се. Ето ти то. Бутайте се едно хубаво и вие. Чудесно. Бута. Така ли е? Браво. Правилно ли? Универсален български събирател за вода, бензин, ракия, вино. Туба. Дайте ми Т. Аз съм Уто, дай Тъто. Ей, как скандирате Туба? Това е Б. Ти си най-лесен, Ивал. Така, Бобо, само да ти видиме Бъто. Чудесно. Сега сменяме Тъто и Уто. И слагаме 2 други букви. Айде, казвай думата. Тъто. Юто ли е сменено? Не, Добре, дайте ми. Кои са ви буквите? Аз имам С. Моето е О. Добре, чудесно. Сега сглобете една дума, която звучно потраква, защото е синоним на дървен чехъл. Сабо. Аз имам С. О, при тебе. Ето, дай ми Ато. Кой е сисато? Аз О давам. Дай А. Къде е? Дайте на Маргиато. Ето. Готови. Така. Сабо великолепно. Как върви Роси Кирилова по асфалта? Боса. Боса и още как. Ето го. А дай ми Съ. Съто къде е при мен? Чакай се. Боса и още как. Ама Боса се пише с бърбо. Бъто. Ето А. Така. Браво, добре. Това е устаряла дума, която означава стая. Соба. Дайте Браво. С. Ето Б. Ето О. Бобо, ето Б. Аз съм втора Не О. мърдаш и Имам още си... как. Браво, чудесно. Браво, Райкуш, това беше. Браво. Така. Андрей, готови ли сте ви? Айде да приседна. Браво, много добре. Така, Чудесно. слагайте си Великолепно очилата. сте се- Сега вземете буквите. Ето, нашите момичета ви връчват по една буква. Хубаво я препипайте. Кажете сега какво си имате. Аз имам буквата И. Аз имам В. Факт. Аз имам О. Добре. С, май. И ти имаш С. Да. Добре, така. В. Ива. Ако искате тогава да включваме таймера и да не се бави. Имам О. 3, 2, 1. Търсите нощни птици, символ на мъдростта. Давайте ги тия Соби С. С. Първото Ето ти О. Да. Ето ти О. Меги. Добре. Къде е В? Дай ми А. Сови. С. Значи и ти трябва. И. С ли? С, да. Заповядай отпред. Така, добре. Така, идеално. Ники обаче ито ти е на... така, чудесно, браво. Подсказвам следващата дума. Когато сме си много близки, ние си ставаме свои. Чудесно. При мен е О, С. колко хубаво. Аз не мързам. Ако е между черно и бяло, може да е само... Сиво. Точно така. Защото е при мене. Сменете И. И дайте ми О. Така. Добре. Меги. Моето е В, не ми го питай. Взимай си. Трябва да стане сиво.
Така, сиво стана. Сега махаме. Всичко е точно, давай. Кристияне, малко въто трябва да го обърне, защото Обърни вътре. трудно може да го хванеш. Да, сиво. Махаме С и слагаме... Не местете буквите, хора. Не ги обръщайте. Да си ги подаваме. Имам Д. Правилно, точно така. Имаш да. Следващото условие, когато човек е уверен, той плува в свои... Води. Дай ги В. Точно така. Маги. О, Браво! аз към И. Добре, свои води. Кристияне, дъто го обърни на... Така, така, точно така. Какво сме тръгнали да гоним, ако сме изпуснали питомното? Диво. Точно така. Давам на Меги. Машинки сте, Меги, машинки. взели. В. Браво! Иска В. Меги иска така. Така. Това вече за първи път го играем с лазане по земята. Андрей, седни си на мястото. Само въто. Не, на мястото си стой. Така, браво, ето го и дивото сега. Махаме Д и В и слагаме две други. Темпо. Кои са те? Темпо, боя. Това е. Така. Мене е... Добре, може ли да се подиви във всяка нищо. Мисля, че... Сваляйте очилата. Искате ли да видим междинните резултати след това размятане на букви? 18 точки в отбора на Юлиан. 15 в отбора на Андрей. 3 точки, нека се прави. Всяка дума е бомба в лагера на врага, а след малко всеки штрих ще откозва в редиците му. Капитаните щурмуват стъклото с големите маркери след рекламите по Нова телевизия. Така, ти жена, корона, жена, какво? Как може, Кънчев? Срамота. Убихме ги. Готови ли сте? Ники, постави си левия крак в града, защитаван от Осман Паша. Леле, Силистра, майко мила моя, какво ще направиш? Силистра, Битката е люта, градусите градират. Анализатор. Нищо не разбира. Боригена. При всяка игра имаме обрат. Андрей, дали ще наваксате? Аз съм се заключил. Кулминацията наближава.